Днес ще посетим Вашингтон. Да, Вашингтон. Ако ми писна, отиваме в Ню Йорк. Нека пета част да започне сега. Четвърта. Вече сме на трейн стейшъна за Вашингтон и ще плащаме влака, както разбрахте, защото трейн е влак. Английски трябва да се знае. И да, ще стъпим във влака. Хора, тук що разбрахме, че сме закъсняли, че сме отранили с около 40 минути и сега трябва да чакам 40 минути, за да дойде влака. Айде хора, ето го влака. Хора, вече сме във влака. Перфектен е. Само прозорците малко. Вижте прозорците. Нищо. Хора, не снимах във влака, защото спах почти цялото време. Вече сме на стейшъна, на Вашингтон стейшън. В това видео може да видите много неща. Може да има две части, защото съм за 2 дена тук в Вашингтон и после отиваме в Ню Йорк. Дами и господа, има си метро. Сега ще си кажете, добре бе, да, има метро. Какво е това? Не очаквам да. Хора, вижте светофарите с 5 фара са. Там е Белия дом. Хора! Не е Белия дом. Виждате, това прилича малко като Белия дом. Не е Белия дом, това е Сената. Сената. Тук има някакви паметници, не знам какво е това. Джонис Дей. Какво е това? Вижте какъв голям музей. Това е Националният музей на американските индианци. Вече пристигаме в хотела. Тук е много хладно, има си елеватор. Ето. Той е много як. Хора, вече сме в хотела и ето ни стават. Добре. И вижте каква страшна гледка към басейнчето си имаме. Тук може да не виждате, защото има мрежа. Вижте, ако става въпрос. Ричмънд! Колко голям трафик има. Сега хора, тук излязохме в хотела и отиваме на музея на американската история. Ще ви много работа става. За какво става въпрос? Много голям. Много голям. Се руши, има много забележителности и не знам как климатика работи. Хора, вижте над мен какъв таван има. И всичко това. Виж колко е голям? Най-големия музей, който съм виждал. Хора настрахвам. Вижте колко сме на високо. Може да не видяхте, ама е страх да си покажете телефона над това. Да си покажете.